Можеш ли ти да го дръпнеш?
първи път и може да се премести. А Нико, може ли да кажеш ония долу и там? Взете го ъгъл извън това, извън да не се настъпва един на друг. И сега да Чакай, сега. Ти нещо, трябва да решим го напред. Добре, давай сме различено. Чакай сега. Сузете до нека си Има малко мисля. Чакай малко. Всичките можете ли да се мръднете в ония ъгъл? Аз съм гледам на това. Забравяйте. Добре. Може ли ако всички стъпвам върху това, което вече не преместиш, може да преместиш друго? Аз съм много. Да. Само да се сосне. Да, бе. Тя знам. Прегани го. Така. Не е така. Трябва да го дръпнем насам. Добре, тема си. Чакай, ако отидем всички от ето, да не обърнем. И че обърнем още той. Още ще отидиш така. Добре, значи... Наистина, това, което имаме без по-добра идея, да си да стане път, да го обърнем, да сложим други ъгъл и да го оправим. Разбрали? Ако искате, може да почнете. Айде да почнем началото. Всички да стане, например, в този ъгъл, това да отим насам, натам. Това е единствено прегъда. И после отива теб прегъда ти ъгъл и го прегъда още. Добре, дайте вече. Добре, и аз не разбрах. Не, да не се настъпват едно с друго. Не, цялото прегъдете малко. Да не се настъпва с едно с друго. Го! Така. Да не се Така го замърти. Да може да стъпиш някъде, където по-килим земя да има доста. Любо, дай ти. Дай Любо, айде да дай Любо. Опитайте се. Не съм сигурен, ще стане и толкова души има, да. Иди на милиците. Знаеш какво, добре, че Милко не е. Чакай, нека стъпи тук. Genius! Добре, чакаме сега. Някой да си идва насам. Добре, ти малко настани насам тук по средата. Сега, ти насам. Положение много пак. Всички трябва да дойдат. Чакай, не аз ще го бърам. Адам, много по-внимателно. Добре, пусти ме назад. Бе, ще падна. Сега. Не, аз трябва да обърна крещата. Не, да. Давай. Сложи го там, да. Сега ще направим. Сега ще тъпваме всички, да не го обръщаме. Да, отивайте. Не го търпайте, така, защото ще падне. Чакайте малко. Давай, отивайте. Не, Нико. Нико, чакай. Сега. Не, минам да скача. Чакай. Ой, стигни как, стой мръст. Долу мръст. Обърнахме по бръци, май. Браво. Чакай. Ало, на отборната игра сме. Как ти си стори за нас? Обърнеща на столба? Защото трябваше да дадат кое сме настъпили, кое не е. Трябваше мислене. Малко се мислене трябва. Седми човек. Седми човек. Иди се качва главата на други. Чакай повече напъл. Всъщност зависи, защото той вестник може да измисли по-бързо. Но може да ще и по-бързо. Ако някой се качил на гърба на друг, може да стане това. Да, Или цимна на гърба на коляна. Може така, да. това нямаше да е добре. А как смятате да бъде с сървочки? Втори път. Отдолу като идем отдолу? Но някои от нас бяха Абе, тримата бяха и Али в Китай и Ниско в Китай бяхме от една глава. А как се стори тази дата справа миналото? Ами, миналото тази без по-интересно. Да, миналата година трябваше да се шува. Тази беше по... Много по-добре.
направи другото. Да се настъпи там на един човек е повече. Да се настъпва там и после. Айде, готово. Си да е по-лесно, но за това се Само ще помоля на Ники да ме каже колко. Няма проблем да направите. И... Но да не знаят какво. Да в начало. Те може да Успех,